Давай на, давай върти ги сега. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Transform състезание и едно друго състезание, което беше с рампа колите. То беше, така само по себе си говори, че е болезнено. Разбира се, ако искате още подобни състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, след днешното видео, официално вече ще съм се върнал в Дупница от морето. И във възможно най-скоро време може да очаквате първата част от влога там. Разбира се, аз да ви напомня за влог канала, ако не сте се абонирали за него, може да го направите. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тук между другото съветвам те, вземи си ентът. То само са го бъфнали. Адски е бърз. Не знам какво са го пипали, ама това е... Не мога го намеря обаче. Е, новото ентити, Хиксара. Ново... Абе има и 9... Има и 900. Най, това е по-бързо от 900. Дали бе? Не вярвам. XXR ват. Еми аре, щом ти ще вземеш, аз ще взема. А другите ми се струват, че всички взеха 900-та. Те 900-та не са добри въобще за обиколки като хората. Аз мисля, ако има остри завои заминават. Да, да, това ми е ясно. Те са като мусол колите. Ми не точно, като фистър са, ама по-добър фистър. В смисъл нърв като топ спида на фистър. Айде да видим сега. Да, но има завой. Хай YouTube, хай Twitch, оле боже. Охо, тия с 900-та ще реват. А за 900-та има това вече проблема. Е, има добри места за 900-та също. Е, чакай, точно сте сменили. Абе, мисля, че е добре за всяка... Мале, засичаме се обаче. Много лошо. Не се притеснявай, няма да се ударим. Мхм, да, да. Е, сега някой бате с рамп кола, минава пред всички. Шнай, летим. Айде! Върти ги тея гуми, давай на, давай върти ги сега, няма да изпусна перфекта, както предния път. Хвана ли го? А, то път път. Добре, викам си пак се усра. Аз, между другото, той предния път дори не ми беше мигнал надолу. Явно точно ми последната мига. Ох, аз пак съм назад, обаче. Споко, това е трансформа. Айде! Ей, един мизерник нарочу я сгази, видях го. Да, тя шо взимат толкова зле за воя. Аз между... А, не трябваше да го направя това. Монстър е. Так, кой едва ме завива. Напротив. Аз как съм на тогава в трети още. Ими не знам. Брат, що се хлъзга толкова много гумите, бе? Е, тя малко по-хлъзгава, но е много бърза. Ох, мале, айде! Мотор! Само, че не мога... Мотора се опита да ме пусне! Мотора ме изнесе! Мотора ме блъсна и ме изнесе, човек! Това го видях, by the way. Моторист мръсен! Чакай. Кой мотор беше то? Е, то зрения. Е, сега го фанах! Не мере! Монстъре! И ти ме изнесе, брат! Махнете се, мотористи мръсни! Мале, за малко ще тях да замина. Ох! Вече не искам контакт. А, между другото, един се удари в мене и го изнесох. Да, брат, ама те мотори са много коварни, бе. Бъфало е, стих взех. А бамито взе бокучински камион. А взех Джеймс Бонд кола. Той се опита да ме убие, мизерник. О, то камион как се обърна. Дай, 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 дай. Майната ти си с по-бърза кола от мене. Дали? Ми, аз нали те виждам с какво си. Ти с какво си, бе? С класическа кола, та на Джеймс Бонд. Супер. Все такива да ти се падат. Тя не завива. Аз не мога да изсвикна още. Ма тя не е чак толкова лоша, просто е по-бавно твой. Маре смяна да има, а? То само камионите са зле. Не е вярно, има много много зле. Фри краулер ми даде. Добре, поне е кратко с него. На мен пак ми даде по-лоша версия на твоята кола. Фо, някакъв джип? Да, меса, брат. Дай, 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 мале това как катери тук. Ой, ама да спечели, е! Обиколка! Мина пирот обиколка. Да.
Монстър е втори мизерника. Да, бат, ставам меса, ще съм трети скоро. Фара се чува. Олеле! Тука се засичам с останалите вече. Пак мотор. А той е с бати ли е? Нещо като бати. Бат, това си е чисто бати, брат. Леле, чакай, че това, ако го бях ударил, ще ми стане лошо. С бати! Добре, трансформ, о, то ще ме настигне. То те мина тебе. Трансформ и... Итали! Аре секс! Ти сериозно ли? Не! Пуши ми да не на мене. Мотор! Лошо? Еле, карбон РС. Мога да те настигна с това. Да, с мотора може да ме настигнеш. Това получи ванче между нас, дете. Не дозавива много колата. Много е нърфната. Супер много е нърфната. Набира брутално, но... Аз опитвам да не го убия тоя. Дай. Тя по принцип. Еми не знам. Балер ми даде. Армор. О, това не го видях, къде ми бяха очите бе, човек, бустах. Къде ми бяха очите? Това ми хареса. Ма аз се бусах в някакъв кол, дето беше по средата на пътя и не го видях. Еми то с моторите винаги е така. В някакви колчета се блъскаш. Кво ти даде? Пороре, GT. Какво е това? Супер спортна кола. Леле, сега ще ме настигнеш. Не, не е стига бе! Брат, това нещо изобщо не завива. Болера е много шит. Не, стига бе! Виждам те! Задавам се, бате, тази кола се кара как пълен паша. Моля те, някой да те удари. Точно ще му удари, махни! То не си се тогава, трябваше да си преба за воя, за да мога да го избегна, да не ме. Някаква тунингована блиста ми даде. Тунингована блиста? Да. Аз хабанеро. Съм с хабанеро, брат! Не мога да завия. Добре, да усетиш болката ми! Между другото мисля, че сме сгоре много... А, който е по-бързо, ти си с тази блиста, ще скъсваш. Сега ще видим, брат, е хабанеро! Едно от най-лошите ванчета. Брат, настигаш ме, не знам колко е лошо, ама... Ми не е много добро, ти явно караш зле. Не дозавиват. И моето не дозавива. Моето... Аз трябва да го мятам на завоя със страна, брат, за да завие. Гледай ме какъв календар си ярвам. Мале. Чакай, никой не иска да се блъскаме. О, тук идват всички. Да но те ударят. Това е нарочно! Това е нарочно! Мизерник! Стига бе! Стига бе! Цяло състезание съм втори! Еба ти кривия човек, бате! Дано изсъхнеш, дано! Виджиланте! Брат! Това е единството по-бързо, което можеш да вземеш. Ма си на лошо място за виджилантето. Няма да коментирам. Кармата ме застигна преди да игра, сай тебе ще те застигне като бях първо. Рипър ми даде! Имам още един трансформ. Майната ти бе. Не! Повече няма да го сум за компа. Семката ти са семлива. Ми викаше, че няма да... да ми от полза. Разбира се, че ще от полза, като му отрепа. Няма си какво да направя, мизерник. Аз съм мизерника. Да. Хем ме уби мене, хем аз съм мизерник. Да. Мина ме. Джакал ми даде. За финала. Не ти давай нещо лошо, ти беше дал тирче, буквално ще да те хвана. Да, Стромберг! Давай, Стромберг! Стромберг, няма... Стромберга никога не ме предавал! Този път ще те. Аз виждам финиша. Този зад мене ме настигна, той е бил с някаква супер бърза кола. Айде! Финиш лайн! Мачкай! Мачкай! Удри! Ти мен ме смачка! Его и монстъра втория. Стромберг! Брат, то пред тебе виж го как се казва. Аз съм последен.
Виж го това пред тебе, как се казва, оранжевия. Не мога, не ми дава. А, да, ти само на... Не, сега ще го видиш. Ти с лампа квали си. Да, то всички сме. Сега ще разберем дали е трансформ. Не. Не. Бле. Мале. Това е дълго майка си и баща си. Да, и една катастрофа и заминаваме. В смисъл, това мисля, че е контакт, което означава, че някой ще те изнасили. И като да. Ти изнасилят и състезанието ти е съсипано. Така че... Ще боли. Ай сме с перфектните кули за унищожаване на съотборни. На... Да. Аз съм най-отзад. Аз съм най-отзад. Да, тебе ти е най-готин, аз съм в средата. Хайде да видим. Зе, искам и аз да съм отзад. Или отпред, или отзад. Средата е най-гадна. Добре, идеално. А, за малко щях да го предсакам. Сашка, забравил съм я. Сашка, бе, oh, yeah, baby. Саше... Буквално съм най-отзад. Айде. А ти наистина си сам най-най-най. Що изчакаме? А не, някой друг изчака. С ето има... Да, знам какво има. Някой вече е изхвърча. Добре. Аз се докопах до 8-та позиция зад тебе. Също ти си на 8-та, де. Да, вече няма контакт все още, че щяха да съм мъртъв. Ами... Шудля, в тебе ли ще карам? Аре. Да, давай да караме заедно. Да караме един в друг да не ни... нали? Намаля малко. Оле... Айде! Салам алейкум, монстъре! Айде, айде, няма да те блъскам тебе! Пази ме! Мизерник! Така е, сега ще ги опазна, гей, Коста! Айде! Ле-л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 е! Това не знам какво стана, ама не ми направи нищо. А трябваше. Ох, то ме настъпи! Давай, давай! Ле-ле, ударих се! Стига, бе! Човек, предсагах си състезанието! Не мога да повярвам! Оградата не се счупи! Дървената ограда не се счупи! И колата ми се преобърна! Пълна простотия! Аз се чуда, дали да съм спортсмен и да не го убия или да съм... Блъскай, блъскай! Да го убия. Бъди монстър! Нали затова сме с такива кули? А, това няма да е достойно първо място, аз ако не спечеля достойно начин искам да спечеля. Аз го блъскам, колата ми се завърта! Няма да коментирам. Ох, нищо да им. Все още има надежда, не съм толкова назад. Ох, мене ме изнесоха! Ти какво очакваше? Точно на завоя! Точно на завоя! Ти си много напред вече, няма как да ви настигна. Брат, една тъпа ограда дървена! Ми предсака цялото състезание. За мен аз чаках за малко да умра на една дървена ограда, която не знаех, че няма да мога да я щупа като хора. Ай, сега ще малко видите вие. Липстрим пусни, бе. Ай, сега ще видите вие. Почвам един по един всичките. Брат, а няма да играя. Хора, съжалявам, но мисля да го убия. Няма да играя! Убих го. Ще съм първи, но по недостоен начин. Но аз съм монстър, така че не би трябвало да ми пука, но ми пука. Защото този пич караше добре, а когато някой кара добре, ме боли да го убия. Оф, той не се опита да ме изтрони, странно. Да, познай. Може би ще има карма. Аз ги блъскам, аз умирам. Това беля ще ми направи карма, мамка му ще има карма. Мамка му ще има карма. Трябва да стигна до града, възможно най-бързо. Когато ми е адски бавна, какво става? Да, като нямаш бустове, бавна. Аз нямах цялото състезание бустове. Да ти се не види... Аре, няма ли да се изблъскате някакво, бе? Пак, то ме настигна, защото аз тук карах супер бавно, защото не вярвам на колата си, мамка му. Колко чекпоинта? Много, 96. О, много ми остават, аз не трябваше да го убивам. Сега, ако успея някак си да ме настигне, съм мъртъв. Ние сме на краварника.
Аз сега обикалях на него. Не съм, значи, чак толкова назад. Мисля, че ако ме настигне, трябва да го пусна да ме мине отпред, за да не ме убие. Повечето човек не могат да карат. То ме настига, сега ще ми вземе сипстрим. Аз се опитам да се напъна някъде. Ей така. Е, няма да играя, ти верно ли? Ей! Брат, не прецених къде ми е предницата и се ударих в мантине, в бурдо, кармата, бе. Сега ще го настигне, имам време. Айде! Той не заслужава да спечели, няма да стане, не ми пука. На кое място си? Тори! Добре, добре, добре. Аз го убих предния път, ма не искам карма, бе, човек, сега се му убих. Ох, тука за малко я шак да се забия на едно място. Настигам го лека по лека. Майма кетчуп, знаеш ли е тази работа? Така. Бягай, бе! Я... Ааа! Настигам го! Накосвам, той май се удари. Аз настигам петия. И четвъртия. Газ, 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 газ! Няма да съм втори! И то аз не искам да съм на тази позиция, ама... Финиша е някъде близо. Трябваше да ударя лампиона, защото той ще ме пъсне челно иначе! Тому се не види! Пета позиция! Брат, сега изостанах отново малко, защото той ще да ме пъсне челно, ако не бях. Да, тука се преплитат. Трябваше да се ударя в една лампа, брат. Иначе какво ще да направя нищо? Четвъртия е малко по-напред. Слип, бе, този има кърбустове, трябва е хардър, мръсе. А, няма кърбустове. Не работят, не работят! Бъди спокоен. Аз карам иначе мега откачено, на пълна газ. И аз почти на пълна газ. Айде, изтресете се. А, монстър, видяхте, можех да те ударя, между другото. Вау, мерси, че не ме. Това ли искаш да ти кажа? Еми, радвай се. Така. Настигам го! Направата ще сме близо! Давай! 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 Не ми ни втори си! Знам! Чезаро ти кажа... Още 100 метра го биех. По-добре втори отколкото... Не, по-скоро по-добре пети отколкото втори, че сега тебе те боли повече от мене. Ох, шестия ще ме настигне! Лошо! Има шанс да си изгубя позицията. Че той е зад мене. Мене ме удариха 100 пъти тука. Добре, имам си оправдание за това, че не съм така доста време, така че... Еми... Четвърти всъщност! Кво стана? Някой се респауна! Еми, GG! Казах... Аз от 16-та позиция, четвърта! Казах ти, трябва да си олигофрен, за да не си в топ 5. Да! Знаеш, какво шиба не беше? Добре, на трансформ състезанието имах наистина доза късмет, обаче на следващото аз ги блъскам, аз хвърча, удрям се в някаква дървена ограда, тя не се чупи, колата ми се обръща, направо невероятно. Все пак успях да завърша в топ 5, като по едно време бях останал чак на 16-та позиция и се, нали, доста се зачурих как успях да стигна до четвъртото място. С малко нерви и воля успях да се справя, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!